Това е дел от пробата на фолклорният ансамбъл Александър Турунджев, секция Малина Попиванова. От прилогът може да се види, дека във фолклорният състав преовладува ведрият дух, позитивната енергия, разположение и предсвен милосердната съработка. А сето това дава добър резултат. И аз, като отговорно лице и кореограф, явно им се заблагодарвам на всите членови, от най-младите до възрастните, кои са нивни от вложен труд и нашата съработка дава добри резултати. Фолклорният состав во моментот работи на подготовките за престойните турнеи, кои веќе се ставени на календарот за 2023 година. Сакам да истакнам дека фолклорният ансамбл во моментот брои около 50 на членови от сите возрасти. Фолклорният ансамбл Александър Турунджев, секция Малина Иванова, го проширува својот состав со запишување на нови членови на возраст от 7 до 77 години. Секој кој сака да го научи македонското оро, песка и традиција е добре дојден. Пробите се одразуваат во спортската сала на основното општинско училище Малина Попиванова секој понеделник и среда со почеток по 18:30 часа. Повелете да очекуваме.